доцент доктор Григорий Вазов, член на Фискалния съвет и всъщност основател на ВУЗФ, Висше училище по застраховки и финанси. И моля с бурни аплодисменти го посрещнете на сцената. Първо искам да благодаря, че си тук. Благодаря, че ни удостояваш честа да имаме достъп до такъв човек и всъщност да имаме достъп до толкова дългогодишен опит. И аз се познавам отскоро, някои дори не те познават, други повече, но... Други ме наричат не както трябва. Да. Ако искаш да ни запознаеш малко повече с твоя опит, преди да започнем. Първо аз благодаря, че съм пред тази млада, красива аудитория, която действително ме зарежда с невероятна енергия. Значи запомнете го едно нещо, не се страхувайте от аудиторията. Тя е невероятна енергия, която дава на този, който стои отпред. И аз като един изтощен, доста изтощен човек, в годините в момента получавам една невероятна енергия от вас, от вашите усмивки, от вашата красота, ако щете. И от прекрасните дами, които са тук. Момчета, това е началото винаги, когато трябва да започнете разговор. Запомнете го. Запомнете го това нещо, ако искате да имате успех във времето и в пространството. А имате много време и много пространство. Преди малко ви завидях. Завидях това, което слушахте тук. Ментора. Съжалявам, че на времето ние нямахме ментора, имахме комсомолски и партийни секретари. Нали? Благодаря ви. Съжалявам, че не съм на 20 години. Много неща научих, дори на моите 73 точно съм. Чух и видях много неща и много... И сигурно ще да направя повече от това, което съм направил, ако имах такъв човек до себе си във времето. Иначе простичка биография. Живял при социализма. В един период, в който бяхме разселени, не можехме да учим и да работим където си искаме. Аз бях приет на времето в УНСС, в Варна и Свищов. Но задължително ме записаха в Свищов. 90-та година се появих в София за първи път, защото не ми разрешаваха да идвам и да работя в други градове. Като доцентче, което нищо не знае и изведнъж става заместник министър. На 41 години. Никога не излизал на Запад. Въобще. Единствено Москва ми беше разрешено на времето. С студентски такива, пак някакви обмени социалистически. Не бях летял на самолет. За първи път на самолет се качих с министър-председателя на България, 1992 година. И пътувах на Световен икономически форум в Женева за България. И това са интересни неща, съпоставка във вашата възраст и това, което е след това заместник министър, шеф на голяма банка, но за разлика от сегашните, какви бяха Харвардчета или така нататък, ние много четяхме, много учихме. И не бързахме да правим глупости. Не, че не сме правили. Но бяха много по-малко и много по-внимателни. И така във времето бях декан на финансово-счетоводния факултет в УНСС, ако има от УНСС тук. Най-големия факултет, тогава беше около 5000 човека факултет. Скоро след това направих университета т.е. Висшето училище по застраховане и финанси. Още една невероятна борба. Винаги трябва да имате човек до себе си. До мен беше моя син, който от първата минута ми повярва и жертва в нещо неизвестно, жертва и настоящето си, и бъдещето си, за да го направим този университет. Направихме го и аз в момента се радвам на едно прекрасно пенсионерство и съм тук с вас. Супер.
И сега вече да може би да започнем с нещата, нали, в разговора. Да си припомна, тъй като цял живот това съм вършил. Нали. В предишната част навлязохме в детайл какво е продажба, какви умения са ни нужни, за да успяваме да продаваме и как да натрупаме един капитал. Въпрос е как младите да управляват със своите ресурси, какво да направим с този изграден капитал. Както Емо спомена, първото лято прави едни пари, харчи ги, второ лято, трето лято и така нататък. Какво младият човек не разбира за финансовата култура? Всичко. Значи, първо, говоря ви съвсем сериозно. Значи, в това число и аз. Финансовата култура е народопсихология, която категорично отсъства на българина. Значи, той е устроен по един много особен начин. Той казва: пари ми дай, акъл не ми давай. Дадеш му парите и той ги похарчи, както и колегата каза. Прекрасно. Завидях ви за там какво черт... за къде бяхте в Тайван, и къде бяхте някъде. Тайланд, нали? И Френската ривиера. И Френската ривиера. Искрено ви завидях, аз съм един завистлив човек. Че сте успели да похарчите тези пари. Но, говоря вече сериозно, това действително е народопсихология от гледна точка на управление на парите. Последните 30 години България мина през няколко изключително сериозни финансови кризи и финансови пирамиди. И той продължи, независимо от всичките уроци. Вие сте много малки, но в 90-те години се появи първата финансова пловдивска пирамида на мултилевел принципът. Ние даваме пари, събираме или какво си, накрая 3 човека взимат парите и всички останали остават без пари. И това е принципът на тези финансови пирамиди. 95-та, 6-та, 7-та година финансовата пирамида и Виденовата криза огромната. След това има вече, пак сте били много малки, в началото на 2000-те години рисковите фондове, в които българина тръгна да инвестира категорично само в рискови фондове, където му се обещаваха 20, 30, 50, 70% печалби. Отново няколко човека взеха парите и останалите продължават последната пирамида, която се появи с тези зареждащите устройства. Непрекъснато говорят по телефона, че не трябва да се хвърлят пари през терасите и по телефоните. И тази народопсихология не мога да я разбера. И единствената ми надежда вие да я преодолеете. Вие да почнете да я преодолявате. Преодолява се само с много четене. Да, преодолява се и с загуба на пари. Но когато ги загубите, да знаете, че това е за последен път. Сега, пак тръгвам от народопсихологията. Също за парите, нали, преди малко колегата зададе въпроса: трябва ли да се стремим много към парите, цел ли са и какво са парите. Значи, парите са средство, но алчността е генна особеност. И този, който усети тази алчност в себе си, трудно е, тя е трудна, тя е вградена. Не напразно има толкова книги за скъперници, за Чичо Скручи, еди кой се, нали, там всичките тези истории, които ги има в литературата. Алчността е генна увреденост. Умният, интелигентният човек се стреми да я преодолее тази генна увреденост. Защото тя е пагубна. Тя може да ви докара действително до някакво много неприятно състояние на вас, на семейство, на близки, на приятелки, на любовници и така нататък. Всичко това го има в живота. Но трябва да правите разлика между алчност и скъперничество. Т.е. да си скрънза. Както сега за Нова година в фитнеса на две млади момичета стоят отпред, им пожелах тази година
да имат много такива нови млади момчета, приятни, богати, с много пари, и да не са скрънза. И те реагираха най-много на това нещо. Казаха, много сте прав, да не сте скрънци. Значи трябва да бъдете умерени, елегантни в харченето на пари. Тоест, до тук говорихме от гледна точка на народопсихология. Трябва да ги овладявате и сега е момента да овладявате тези качества. Другото много важно, което искам да ви кажа. Колегата го започна за разходите. Разходите са нещо много важно в живота на един човек. В реалния живот, в семейството, в бизнеса, във всичко. Но по-важни са приходите. Както има една легенда или поговорка в пространството, дали е истина или не е истина, не мога, но я говоря и аз вече 30 години при студенти. Както се казва, Рокфелер старши казал на Рокфелер младши. Не са важни разходите, моите момче, важни са приходите. Тоест, важни са това, което сте говорихте преди мен. Продажбите. Важно е да имаш производство, да имаш продажби, да имаш приходи. Защото разходите, ако ти не ги овладееш, няма как липсата на приходи овладяват разходите. И във връзка с това, нещо много важно, което от сега, като генна особеност, трябва да си втълпите във вас. Всеки месец да си правите бизнес план. Ваш личен си бизнес план. Не само какво разходвате, а и какво получавате. И което е най-важното, изключително най-важното, в този бизнес план, запомнете го, до пенсионна и след пенсионна възраст, запомнете думичката резерв. Не спестявания. Думичката резерв. Определяте си какъв е вашия резерв. Нормалният резерв, този логичният, е 10%. От всеки 100 лева днеска, които сте получили, 10% ги заделяйте веднага, винаги. Резерва е нещо уникално в човешкия живот и в бизнеса. Не напрасно, като отидете да искате, като направите вече голям бизнес план на корпорацията и отидете да поискате кредит от някаква банка и така нататък, първото нещо ви гледат резерва. Какви резерви имате? Запомнете тази думичка. Резерв. Не я забравяйте цял живот. 100 лева, като вземете от някъде или си продали, веднага 10 лева ги слагате в заден джоб, в ляв джоб, някъде другаде. Намирате своята формула за спестяване. Сега ще говорим и за други формули на спестяване, които от сега трябва да мислите. И тя е свързана точно с финансовата грамотност. Сега, освен резерва, другото е, за което трябва да мислите, и много важно, това е застраховането. Също нещо. Въобще наясно ли си какви видови застраховане? Какво е застраховането? Да, много сте млади. На вас никога нищо не може да ви се случи. Това е и ясно. Нали? Да не говорим па за пенсионното осигуряване. Нали? Първи, втори, трети стълб и така нататък. Нали? Това са ерунда. Нали? Казано на изискан руски език, който вие сигурно не знаете. Нали? Глупо. Нали? Това са глупости. Нали? Някакви видови застраховки. Някакви видови пенсионно осигуряване. Но ще ви дам пример със себе си. И сега ще отново пак говоря за тази сума пари, която вие получавате. Какво трябва да правите с нея? Значи, първото нещо е задължителен резерв. Второто нещо от него трябва да намерите някаква формула за защита. За защита, защото
Всичко става. Падате, чупите крак, влизате в болница, футболиста го наръгали на Нова година, извинявайте, давам такива примери. На вас ли се случват? Аз се спъвам и се чупя коляното. Примерно, много важно. Имам си някакви такива здравно осигуряване от едно време и дето се казва, не плащам много пари. Но има хиляди видови вече застрахователни продукти. Почвате да ги проучвате. Следите рекламите. Особено тези свързани с здраве и с живот, които много от тях имат характеристиките и на спестовност, или на резерв. Тоест, вие може да се направите някакви застраховка. Говоря, това ви е бизнес плана за месец, от който правите еди какво си. От резерва може да вземете част да отидете в някаква формула за застраховка, която има също спестовност. Има много такива видови, които имат характер на спестовност. Отново търсите защитата. И сега да бръкнете в моя джоб, ще намерите запалка, ще намерите и кибрид. Защото ако изгуба кибрита или запалката не запали, ще има с какво да се запала онова другото, което пуша. Тоест винаги да има някаква първа, втора, трета защита. Особено ние на времето така бях и възпитан, може би, независимо, че времето беше много стабилно, много непроменливо. Но сега при вашата формула на живот, при вашата динамика, когато не знаете какво ще ви се случи след 3 часа на следващото кръстовище, което на времето го нямаше и нямаше това движение. Тоест, винаги в управление на финансите трябва да имате своята формула на защита. Някой сега ми говори за пенсионното осигуряване. Отново се връщаме на работната заплата. Всички сега искате заплатата да ви е чиста. 30 години съм плащал 20 и повече, съм плащал заплата от джоба си. Заплата на много хора. От този джоб, личен си джоб. Понятието, запомнете го, понятието чиста заплата няма. Това е измислена от нашата постсоциалистическа система, мутринска и каквато искате, кеш брой на ръка или там всичките тези истории като терминологии. Защото за вас е чиста, примерно. Взимате 1500 лева. Но за мен като работодател и за колегата не е чиста. Той дава още 5-600 лева върху това. И това са негови пари, излязли от джоба му. И от моя джоб. И те са дошли при вас. Те не са мои пари. Те са отишли за здравно осигуряване, отишли за ваше пенсионно осигуряване. Тоест, това са пак ваши пари, но с отложено ползване. И много грешно е това понятие чисто. И сега ще ви кажа, ще бъда вулгарен нарочно, за жалките пенсионери с малки пенсии. Голяма част, 80% от тези жалки пенсионери, които плачат сега по телевизиите, че нямат пари за лекарства, последните 30 години са взимали чисти пари. Точно чисти. Защото ще ви кажа, това не е голяма тайна. Нали? 500 лева, това е минималната, там сега новите минимални пенсии, спорове и така нататък. За бедния пенсионер, който 30 години си е получавал 1000 и колко лева, нали? И сега плачеше му 500 лева пенсията. Не е истина, че са малки пенсиите. Моята пенсия е 2700 лева. Това е моята пенсия. И 28 даже. И се надявам сега юли месец да стане над 3000 лева. Но тези 30 години, поне съм преподавал финанси, бил съм декан, финансово училище, не можех да си крия. Сигурно и аз нямаше да бъда толкова благоверен от гледна точка, финансова гледна точка,
Но нямаше как аз да крия доходите и работилите в моето училище, в моя университет. И преподаватели, и професори, и всички са получавали абсолютно нормални работни заплати, не чисти. Така както трябва да си бъде работната заплата. Тоест трябва да се застраховаме, трябва да търсим пари, но не трябва да бъдем алчни. Не трябва. Така. Другото, което е много важно, нали? Да избягвате колкото е възможно или да си правите тази сметка. Следващите 30 години, нали? Или 40 при вас, или като върви ще са и 50, нали? 50 години. Дали ще взимате малко по-малко и ще правите някаква интересен пенсионен фонд в бъдеще? Някой може да каже, може и да нямам бъдеще, знам ли. Нали? Това е всеки разсъждава сам със себе си. Взима своите решения. Те са невероятни тези решения. Много са сложни. Особено на вашата възраст. Особено за момчетата. Нали, когато по-хубаво да е така, нали, да има и нещо извън цялата тази история, защото, примерно, трябва някой да бъде заведен някъде, нали? Да се покаже мъж. И момчета, винаги ми е било най-грозно в ресторант или някъде другаде да гледам как си делите сметката с момичета. Това е грозно. Това също е лошо финансово възпитание. Много е грозно. Правете си сметка. Ако ви харесва и искате, намерете пари. Но да вади момиче, да ви плаща. Други финансови съвети за семейството могат да ви кажат, но те са в по-неформален разговор. Дали? Ако искате да уважавате себе си и най-важното жените да уважават. Така, стигнахме до бизнес. Запомнете, бизнес план, резерв, управление на ресурса. Искам да ви кажа и за едно понятие работна заплата. Защото всички мечтаете да започнете с 3, 4, 5 хиляди, нали, колко се може повече. Имах такъв случай. Търсих в учебен отдел, няма значение, нали, високи родини, защото при мен работихме по шефилдските програми. Учебен отдел трябваше да е с перфектен английски. Още преподавателите преподаваше само на английски, перфектен английски, академичен и така нататък. И бяхме елитни. Елитно частно висше училище. Без 1 лев от държавата. И ми препоръчаха едно момче. Седна срещу мене. Къде е завършил? Каза някакъв американски университет. Какво си работил? На практика почти нищо. Нещо работил момчето. Сега няма спомен. Каква заплата искаш? Поне 3000 евро чисто. Това бяха репликите. Викам, добре. Запомнете, правете го вие, а когато станете шефови и почнете да плащате работни заплати, правете си го сами за себе си, а когато почнете да плащате работни заплати, на всеки един работник го направете това нещо. Много ефективен от практиката мой личен опит. Взимате едно листче и правите Т-образна сметка. Нали знаете какво? Буквичката Т. Отляво пишете. Първо. Искаш 3000, айде лева, да не е евро. Той долари каза даже. В интерес иска за долари. Нали? Чисто. Оттам. Към тези 3 аз имам още 1000 и колко до начисляване обществени данни и така нататък. След което аз имам издръжка на работно място. На мен тогава издръжката на работното място беше около 200-250 лева. Тоест, това е бюро,
тонери, кламери, нали, извинявайте, хапнах и на октоподче не съм фукал. Делит. Но трябва малко да стиковам. Тоест всичкото, колега, колко ви струва на едно работно място? С този офис не е малко. Не е малко, нали? Знам, нали, слагам ги, получиха се някъде към 5000 лева, нали, груба сума, служих си и 10% печалба, нали така? Защото аз трябва да реинвестирам, трябва да живея. Още 500, 5500. Отдясно написах. И вие си напишете, като го правите това нещо. Какво искате? И отдясно пишете. 1, 2, 3. Така. Ай сега, обърнах ли се към него? Дадах му химикалката и казах, сега напиши какво можеш ти да правиш за тези пари, за да ми ги изкараш. Защото аз ги нямам в джоба. Ти трябва да ми ги вкараш в джоба, аз да извада да ти ги дам и да ми останат 500 лева в този джоб и за мене. Защото аз съм рискувал, инвестирал съм, строил съм сграда, нерви, кредити, операции, какво ли не. Аз трябва да ги взема тези път. Хайде, моля ти се сега. Той ще има гледа и към аз знам английски. Нали? Какво можеш да правиш? И когато сами направете сега, като се приберете вечерта, направете го това нещо. Нали? Какво искате да получавате и какво може да правите? Тези пари трябва да дойдат от някъде. Хайде, ако отидете на държавна работа, може по някакъв начин държавния бюджет, нали, вятър говее на бял кон, нали, в момента, как се казва. Нали, или, както моят приятел Иван Хабърсвен каза, някакви Мики Мауси правят, някакви истории. Днеска го прочетах и се смях и му звъннах да му кажа. Но сами за себе си да дадете отговор на въпроса. И дали когато започвате първите си работни места, трябва да искате. Защото на първите си работни места, когато вие нищо не знаете, тъй като има една малка особеност. Университета ви учи на базови знания. Не дейте да искате университета да ви учи на конкретна компетентност. Той не може. Няма такъв университет. Ако учите финанси, има 50 банки или колко банки в България. Всяка една си има собствената си корпоративна култура. Университета не може да ви научи на конкретната документация, конкретната култура, конкретните документации, вътрешни наредби, правила на всяка една банка. Така че вие като отидете, ви трябва да си готов и да почнете да работите началник отдел. Поне. Няма го това нещо. В университета вие получавате формулата, начина на мислене. И как да придобивате вече конкретните знания. Дали ще е в архитектурата, нали, навсякъде си има своите особености, своите конкретни компетентности. Не искайте от университета да знаете всичко. И ако си попитате вашите дядовци и баби, нали, аз не съм такъв, нали, те ще ви разкажат как е било едно време в България. Бащата води сина или дъщерята съответно при майстора. Шивачката, шивача майстор, там дърводелица или там кой каквото прави, на времето, което са правили като занятие. Който е имало на чершията на Мигдана, той сегашния мол. Сегашния мол е тогавашния Мигдан, където всички са се срещали на площада на Мигдана, на Стъргалото. Сега се срещате и пушите от ония цигари горе на 4-тия етаж на Парадайс, зад спортния център. Нещо да аз обикалям пеш и ги виждам как се крият и пушат там, където има малко хора. Както и няма значение, това е друга тема, вие не го правите, нали? Вие не. Не. Така, за да сте тук, значи не.
И казва: майсторе, какво ще ти струва да почнеш да го учиш? Тоест, не майстора ви плаща на вас, както е сега, за да се учите. А е било обратното. Родителя ви плаща на майстора да станете чераци. Оттам да станете калфи. И накрая вече да издържите майсторски. Имаше един стар филм, мъжки времена, да станете майстор. Нали, където майсторите на бъчви, учениците да застанеш майстор в една бурна долу река, един под един водопад, там някакъв водопад, нещо беше филма свет. Хвърлят бъчвите и хвърлят желаящите да станат майстори, направили тези бъчви. Ти си направил бъчвата, ти си направил бъчвата, аз съм ти майстора, той ти е майстора, нали? Вас двамата с двете бъчви долу в бурната вода и бурния водопад. И който излезе със здрава бъчва, става майстор. Който не излезе... Тоест, давам ви, извинявайте, много примерът е важен, искам това нещо да разберете. Че голямата заплата, големия опит, големия бизнес, голямата инвестиция не идват веднага. Трябва много търпение. Много търпение. Тук вече това, което ви каза колегата, мотивация, всички тези неща, които той ви ги каза, са изключително важни. Няма кой да ви даде сега 5000 лева заплата. Бъдете сигурни. Нали, освен по редици други причини, може. Но не обективни, не тези, които те правят горд, че си направил нещо. Както и първата инвестиция, и първата продажба. Всичко става с времето. И тук следва вече понятието, другото понятие от финансовото възпитание. Значи говорихме за резерва, говорихме за застраховането, говорихме за пенсионните осигурявания. Вие си избирате, защото има един трети стълб, в който всичко, каквото слагате, си е вашо. Може да си го вземете, когато искате, може и да се унаследи. Тоест, търсите формулите на този резерв. Винаги да сте защитени. Казах ви, една тежка операция в турска, германска или френска болница и отидете по дяволите. Или се появявате по телевизия и радио и някой моли за благотворителност. И това са двете различни и разчитате на някой да се смили, за да ви даде 5 лева да може да се излекувате или да сте жив. Господ да ме прости, но това е истината. Трябва сами да мислите за дохода, какъв да ви бъде дохода, как да го постигнете. И след това как ще разпределите този разход. И направите ли тези две защити, или 3, оттам нататък харчете на лазурния бряг, колкото искате. Нали? За да може да ви е спокоен живот. И от тук идваме до един също изключително важен елемент във вашето финансово възпитание. Това е банковия кредит. Също много важен елемент. Бога ми, всичките тези инвестиции, тези глупости, които съм направил и загуби, които съм имал, нямаше да ги направя, ако нямаше банковия кредит. Той помага, но той може да вкара и в безумна дупка. Много е важно в бизнеса, когато тръгнеш към кредит, да направиш вече не едномесечен, не едногодишен бизнес план, а трябва да направиш поне 3 годишни. Да докажеш приходи.
Нали? Това е и другото. Ако банката, сега, обикновено банките, защитавайки себе си, защитават и кредитополучателя. Но не винаги. Не винаги. Не винаги банковия експерт срещу вас ще направи добрите изчисления за вас. Защото може да се е взел изпита при мен и с ходатайство. В УНСС, примерно. В ВУЗъФ не, там не вървях. Но в УНСС не, бях известен, че късах много, нали. Не съм. Това е друга тема, но се шегувам със себе си. И да не е направил риска в една банка, да не е изчислила добре риска за банката и за себе си, и за вас. Вие лично трябва да изчислявате много коректно към себе си риск, който поемате с взимане на даден кредит. И най-важното да осигурите, да сте сигурни и да сте заложили всички възможни, не всичко можеш, може война да стане, но да предвидиш максимално рисковите ситуации, като дигане на лихвен процент, икономическа криза, валутна криза, всякакви. Да предвидиш така, че да поемеш този риск. Защото от данъци и от банка не се отърваваш. Идват съдии, изпълнители, минали сме и през това. Тук е баща ви, ако знаете колко пъти не е спал заради тези съдии, изпълнители, които са ми лазили по сметките, по разни видови кредити и така нататък. Важни неща са това. Но без банков кредит. Ако смятате, че ще икономисвате, ще съберете 50 000 лева и ще направите някаква инвестиция след 30 години, няма да стане. Всичко се взима и апартамент, ако искате. Какво ще ми икономисвате в квартира в студентски град? Сега по-добре на време, за какви квартири имаше тук? Какво чудо беше? Дали? И след 30 години ще си купиш апартамент, за да живеете като млади хора? Сега ще го вземете апартамент. Ще си осигурите дълго, ще си направите всички рискови, всички сметки, ще започнете с по-малък, ако трябва, след което него ще ипотекирате, по-голям доходи, т.е. или пък решавате, както е много на Запад, решавате не да плащате за кредита, да плащате наем и да бъдете много по-мобилни. При тях философията е, че сменяш градовете, работните места непрекъснато и постоянно и добиваш непрекъснато нова компетентност. На времето беше, като дойдеш и някой на работа, като видиш, че е сменил 3-4 работни места, го мислиш, че е несериозен, че е какво скандалджия, че не е някакъв. Сега обратното. Тъй като допреди 2 години, година и половина бях работодател, колкото повече дойде млад човек при мен и е работил на повече места, аз го гледам като човек с много по-голяма компетентност. Тоест, учил и от други майстори. Учил занаят. Различен занаят, различна компетентност. С характера е много важно, ще се оправим с характера. Всеки си има характер. И аз. Нали? Тоест, говоря като работодател в момента, не като... Така че, съобразява се или там прости философии има за пасване на характери. Колегата също ги обясни. Това е. Не мога да променя еди кой си като характер. Но аз съм човека, който трябва да вземе решението. Ще го взема ли, ще се съобразя ли и как ще го коригирам този характер. Не да го променям. Как ще го вкарам в моята корпоративна култура и система, която съществува, примерно в моя университет, както беше. Или в моето предприятие. Но този млад човек аз виждам в него 5-6 нови компетентности. Тоест, някой друг му е плащал вместо аз да добие тези компетентности. Така че нещата се променят. Другото, което е за вас,
Това, че ви кажат, нали, не искаме да работим повече с вас и така нататък, не е трагедия. Това е винаги нов. Значи, новото работно място. Страшно, ако си на 50-60 години и тъпто, защото вече, нали, след 60 години на една жена и на един мъж работодателите гледат малко. То зависи от работодателя, но в основни линии това са вече уморени коне. Уморени коне от гледна точка на раждане на идеи, на динамичност, на осъществяване на идеите. Те имат мъдростта, имат компетентността, имат възможността да решават много проблеми. Но нямат динамиката и нямат възможността да живеят в темпа, в който аз искам да се развива моята корпорация. Но всичко това е пак финанси. И в основата стои кредит. И другата много важна думичка. И с нея смятам да спре да говоря и вече да почнем да дискутираме или други въпроси да ми зададеш. Риск. Значи, запомнете ги тези думички. Риск, резерв, защита, осигуряване. Много са важни, когато почнете да правите този бизнес план. Винаги трябва да изчислявате риск. Изчислението на риска е индивидуално за всеки един. За неговите лични финанси. Сега, ако учите финанси или учите корпоративни финанси, вече в 3-4 курс има и формули за изчисляване на риска при дадени кредити, при банкови, при дадени инвестиции и така нататък и така нататък. И се оглеждайте във времето и в пространството. Независимо от страха, че може да загубите пари, има различни видове и формули за така наречените рискови инвестиции. Ако имате малко повече ресурс, може да рискувате. Има такива много сериозни инвестиционни фондове, които в началото може да започнете с тях. Ако не можете нямате достатъчно ресурс, вие да инвестирате сами или да вземете кредит, за да направите своята инвестиция в своя стартъп. Но, както се казва, призовавам ви да мислите, да мечтаете за всеки един да има своя стартъп в живота. Това е. Обсъдихме доста подробно 4-те стълба на финансовата култура и мисля, че говоря за всички, когато споменавам, че разбрахме колко много не знаем всъщност за финансовата култура, особено от погледа на и аз много не знам. Ако знаех, нямаше такива загуби да реализирам. Преди да се обърна към един въпрос към публиката, исках да задам един въпрос, който поне за мен лично беше от голямо любопитство. Понеже спомена доста за приходи, колко са ценни, преследване на парите, но баланс с това не бъдем алчни. Когато се създава едно висше училище, какъв е главният мотив? Главният мотив е това може да ми донесе приход в дългосрочен план или е нещо друго? Сега, това е много интересно. Аз съм декан на финансово-счетоводния факултет. Мечтая да правя образование, което е различно от държавен университет. Откъдето на ден аудиториите бяха големи, хубави, пълни ги и така нататък, но имаше един ден, който трябваше да изпитвам 600 човека. Да, с 3 асистенти, но 600 човека трябваше да изпитвам. С някакви тестове, някаква порнография, абсолютна. От потока ми е 600 човека. Няма такава аудитория да го поеме, нали?
в аулата, нали, четях там лекции, но както да е, няма значение. От които 600 човека, 400 работят. Нищо, че се водят редовни студенти. Или да 500. Не? Тоест, всякаква загуба на академичност. След което идва време за изпита и тъй като съм човек с много възможности, контакти, приятелства, много ви благодаря. Най-ценното, което казахте, е приятелството. Инвестицията в приятелството. Запомнете го. Значи, този мъж, който беше преди вас, е уникален. Много хубави неща ви каза. Приятелството. Приятелството. Инвестицията в приятели във времето. След 30 години могат да ви помогнат. След 20, след 10. Но това е друга формула. Но така или иначе, много познати, много еди какво си започват някакво безумие от